Здравейте, аз съм Николай Кръстев. Вие гледате в този момент Светът е бизнес по Bloomberg TV България. Днес ще говорим за един доста сложен въпрос, какъвто е въпроса за Сирия. Дали се вижда края на кризата в този близкоисточна държава? Предстои да видим. Този разговор ще го проведем в контекста на провеждащите се в Астана разговори, където освен вътрешните фактори в Сирия, участие взимат Русия и Иран. Тук ще се опитаме да коментираме и развитието на кюрдския фактор, не само в Сирия, но и в Ирак, където също текат доста активни процеси. Наш събеседник днес ще е Ахмед Али, сирийски кюрдски активист, живееш в Германия. Гледайте ни, започваме много скоро. И така, благодаря ви, господин Али, че сте наш гост, гост на Bloomberg TV България. И аз ви благодаря за поканата. Да започнем от тук, може би, нашия разговор. Как гледате на разговорите от формата Астана, който се провеждат в този момент? Астана, според мен, върви към зализа си. Особено след срещата между силите на сигурността на 24-ти миналия месец. Говорите за среща в Израел, която беше Израел, между ръководителите на разузнавателните служби на Израел, Русия и Съединените щати. Точно така, да. Точно така. Това не го казвате на немски език, понеже живеете в Германия. Да. И така. И това ще... ще бъде много така слабо, защото има данни за това, че зализа отива. Идлиб вече 6 месеца има война и няма печалба. Да, там няма операцията печалба. Изглежда не може да завърши успешно. Именно няма успешен процесите там в срещу опозицията или терористите там. В Идлиб, който ги поддържа Турция и без участието на Иран. Това е важен момент. И фактически срещата в Йерусалим ще бъде, ще има последствия. Ще има и не само три страни, ще има и други държави, които ще участват. Кои биха могли да се присъединят към тази среща? Държавите от залива, сигурно имате предвид? Да, Саудитска Арабия, Йордания и Египет може да се едини, защото това е предпоставка на една двустранна акция, която първа те нарича сделката на века. Сделката на века, ние ще стигнем до нея. Да, и второ, да смене поведението или режима в Иран. Защото двустранен е това. Иран е много важен фактор тук. Затова, според мен, тая Астана е към края си вече. Добре, защо казвате, че Астана е към края си? Изчерпана ли е като формат вече? Да, не е успешно. Виж, между две основни или три за 6 месеца се воюват в Сочи преди 6-7 месеца имаше среща, Ердоган и президента Путин. Да. Точно се разбрали да решават този въпрос помежду си, обаче сега са един срещу друг в терена. Добре, къде са руските и турските интереси в кризата в Сирия? Виждаме, че са на различна посока. Интересите на Русия, че ще има сериозна база в Сирия. И да, то не е една, две бази ще бъдат, защото едната е в съгласието на световните сили, начело на Америка. Това е една привилегия ще има. Да. А Турция страхува само от кюрския въпрос и иска да не се разреши там. За да няма, както винаги така и в Северния Ирак, обаче международните коалиции наложиха 2008 година и натискаха Турция да
отвори сериозна и нормално отношение с Курдистан и Ирак. И сега има подобен натиск от американците на Турция и от британците и Франция. Да. Преди да говорим за кюрдския фактор, ми се иска малко да поговорим за отношенията на Турция с режима на Башар Асад в Дамаск, в Сирия. Турция беше принудена под една или друга форма да се върне към старите си позиции, да може да прави баланс в отношенията с Сирия. Да. Смятате ли, че турската политика ще се промени обаче по отношение на Башар Асад? Турците трябва да промени с кюрдите, защото тя първо с това най-много я боли. Това първо, второ, днеска, точно днеска, преди малко следих новините, че има така смяна на пленници, военни пленници. Размяна на пленници, да. Да, между сирийската власт и турската. Подвете се в Идлиб. И отношението между Башар Асад и Турция е трудно да се възстанови, защото опозицията, която е при Турция, ще остави Турция, а тя като коз в ръцето на Турция не може да прави. А пък самия Башар не е ясно неговото бъдеще. Сега има сериозни промени в структурите на сигурността на Башар режим. То смениха примерно Али Мамлюк, който беше черната кутия на Башар Асад, всички тайни в операции, да, минаха през него там. И смениха един генерал, който тотален беше с Иран. И сега има сериозни преговори с самия Башар да остави ирански и подкрепата на Иран и иранските сили там, където в Сирия. Така че той до кога е свободен, до къде може да ги остави, не е ясно. А ти промени в структурата на режима, те са сериозни. Али Мамлюк подготвят да бъде заместник на Башар Асад. Да. Но в тази ситуация обаче няма да бъде явно. Трябва да свърши операцията, която да изгонят Иран и нейните сили от Сирия. Това чака. Сега преготвят от северна Сирия или нашите райони сериозната сила, тя е Касаде. Касаде значи тези сили, демократични сили, които управляват източен Фарат. А това 30%. А там е много важен. То нефт има, газ има, има и хляб. Има жито. Жито, и, да. Това е източник на храната на цяла Сирия. Не само и вода. Да, река Ефрат е ключов воден източник за целия този регион. Да, и Тигър, разбира се, да. Не може Сирия без тая част да живее. Не може да се храни. Малко вървим напред в разговора, щех и там да ви попитам, но тогава да използвам момента. Какво става сега с кюрдското кантонално формирование? Трите кантона, които бяха в североизточна Сирия, на кюрдите. Там властите в Дамаск са против тяхното оставане като формирование. Сблъсъкът между Дамаск и кюрдите в Сирия в тази област няма да бъде изоставен. Напротив, кюрдите ще продължават да защитават своите кантони. Разбира се. Със силата на Турция са взели единния кантон, то Африне, западен Фарат, а то било под закрила на Русия тогава. Но под закрила на американците от западен или източен Фарат, американците закриват там и защитават. Има въздушна сила по покрива това всичко и защитава силите на терената, те са основно кюрди.
и които са унищожили исламската държава в последната им крепост. И за това Башар Асад не може да понаси този факт, която една трета в ръцете на една сила, която е кюрдска, и има араби, разбира се, но... Тази сила главна... обаче е много реална, защото тя водеше битка за срещу ИДИЛ. Да, тя успя срещу исламска държава и така, че е една капка нефт сега не дава на Дамаск. Забранено. Естествено, отгоре е забранено от американски и международна коалиция. Ето, ако гледаме назад преди по-малко от месец, той ирански параход или танкер беше от британските сили в плен в Испания. Да, да. Защото петрол щеше да е за Дамас. Да. А тя има нефт много в нашите райони, ама забранено да влиза. А за, естествено ще бъде в противоречие. Това е една директна причина. Втората е те шофинистически и идеологически илюзии, които БАС партии още продължава, която управлява Башар Асад. Да. Аз ви представях в началото на нашия разговор като сирийски кюрдски активист, който живее в Германия. Вие обаче участвахте в състава на една делегация, която беше поканена за консултации в Руското министерство на външните работи не много отдавна. Нека да поговорим малко за това как Русия гледа на решаването на кюрдския въпрос в Сирия. Въобще гледа ли на него? Да. Ние като едни независими активисти, кюрди, четирима души, бяхме поканени официално от Външно министерство. Те, Русия и руската политика знаеха, че има някакъв международен насила, която от 28 февруари почнало на начало на шефа на тая Браунхок направи тая, да. И то за Сирия. За Сирия какво? Основно да изгони всички чужди сили, освен Русия, естествено. Ако остава Русия там, се нуждае от кюрди. Тя срещала с много кюрдски политически сили, с всички формации, които имаха, но искаха да разберат истинска нужда на кюрдския народ. Какво? От независими. И те бяха в такова положение, че може би те с тези сили са плен на идеологиите и на тесни партийни интереси. Затова избраха такива кадри, които независими и обективни. Дадохме едно много сериозно писмо, което главно казахме, че много добре за Русия, ако натиска Башар Асад да признава една автономна област на кюрдите. В Сирия. И в Сирия, естествено. И това в ползата на самата власт. И примерие. И това път към мир и към демокрация. Кюрдите не очакват от демократите, които не са демократични, правата си. Ние виждаме, че разрешаването на кюрдския въпрос в Сирия е основен фактор и път към демокрация и мир. Добре, но вие виждате същевременно, че Русия не иска да работи за решаването на кюрдския фактор. Тя дори мога да кажа, че политиката и която забелязваме, поне по публичните източници, с които разполагаме, някак си не е на страната на кюрдите в Сирия и не подпомага тяхното развитие. Русия е една голяма сила, голяма държава. Тя гледа напред и стратегия има и има противоречие понякога с най-голямата сила, американската политика в Сирия, обаче има и взаимоотношения.
в стратегически план. Аз както прочетах, че на Кисинджер, Хенри Кисинджер, стратегия и той съветник на Трамп, и една статия, която че 21 век ще бъде американски, начало на американски, там пише много подробности за Русия. Каза, че не може да има мир в Близкия изток без участие на Русия. Да, той никой не иска да се противопоставя на Русия, но в крайна сметка въпросът е Русия да води балансирана политика. От тази гледна точка да, е само въпросът. Русия иска повече от това, където нали, да топа на гърба и Америка. Да. Иска малко повече, затова използва Турция, използва Иран, за да взема още повече. И те двете сили са против кюрди. Добре, сега не ви се струва. Затова се образува с тях. Не ви ли се струва сега, че Русия и Сирия играят против Русия и Турция играят против Иран в коалицията? Да, на мене ми се струва. Защото те са недоволни от иранската политика и вероятно искат да се освободят от нея като партньор. Разбира от досегашният... се. Затова още един фактор, който доказа, че Аситана към зализа си. Астана отива към зализа, да. Казвате, да. И ето, тристран е Аситана не става нали, по-напред. А се иска от Турция да се одобри с кюрдите в Сирия. А се иска още да се ответства с тристранна среща в Иерусалим, където стана. Бяха да ръководителите на специалните служби. Да. А трябва да се разрешава кипърски въпрос сега. Преди кипърския въпрос обаче си заслужава да говорим за сделката на века. Сделката на века, която беше представена от Бернар Кушнер, човека, който се занимава от американската администрация за решаването на ключовия за Близкия изток въпрос, палестинският. Да. Да поговорим малко от тази гледна точка. Как сирийската криза съвпадна заедно с решаването на палестинския въпрос на сделката на века, както беше представена? Първо, периода на Трамп е много, много така особен. То периода на че аз карам кола, останалите ще дишат прах. Не може да се качваш с мене на каруцата, ако не плашиш. И ето, сега с европейците вики сами трябва да поддържате НАТО. Разходите, да, за сигурността, да. И призна, примерно, първия президент, който на практика призна Йерусалим за столица на Израел. Израел. И голандските възвишения. Голандските възвишения на Израел се признават. Те златни времена за Израил, това Трамп. Ма вие знаете ли, че израелските дипломати не са много доволни от политиката на президента Трамп, защото искат още неща, които обаче Америка не е готова да им даде. Но това като скоби, разбира се, в момента ги говорим. То Нетаняху много доволен, да. Както знам. Да, тези за акт, да. Разбира се, Израел е доста така. Сделката на века се стои с основна идея, че арабските залив, страни... Да, от арабския залив. Плюс Египет разбраха, че истински враг не е Израил. Не е Израил на арабите. И казват, примерно, толкова години воюваме, 50-60 години срещу Израил. Тя взела колкото земя на Палестина, колкото един регион на Египет. Малък. Регион. Да. Или колкото Диарбакер в Курдистан. Целия Палестина. Източна Турция говори. Обаче истински враг е Иран. Тя взела 4 големи държави. Те взела Ирак, взела сега Сирия, взела и Ливан, взела Йемен и на път Алжир и Ливия и намеса на много места. Иран има пръсти в навсякъде, латиноамериканците, Венесуела и на Джакарта. От Джакарта до
До Санаа има пръсти там. И Южна Азия играе много между... Така, конфликти да прави. Вика, той е голямия ни враг. Трябва да престанаме да се воюваме с Израил, да се включиме някакъв в сделка, постоян мир да имаме. И да, Израил и тези държави казват следното. Техника и интелигенцията на израелци, плюс работната ръка на екипит, на Египет, плюс енергията на Ирак, ще издава една прекрасен близки изток. На вашето място, което вие седите в момента, неодавна тук в това студио, беше ръководителя на палестинската полиция, високопоставен палестински генерал, да, който каза, че палестинските власти не гледат сериозно на тази сделка на века. Каза, че това е нещо, което няма как да стане, защото те не смятат, че с икономически средства може да се реши този най-стар проблем в Близкия изток. Има някакъв план, който в тъмни стаи са рисувани, там определили една около 720 квадратни километра в Сина. От Синай. От Сина. Да, северната част на Египет, да се ориентират нашите зрители, да кажем. Да, от Египет, северна част на Египет към Ерисия Газа. Да, Ивицата Газа, да, която да бъдат обединени и да бъдат именно, създадена... 30 км, да, така, паралелно с морето, така, на кръвбрежието и 24 км навътре. Да. И там около 1 милион и 600 палестинци ще... Това да бъде бъдеща палестинска държава, това не искате да кажете? Да, и... Това всичко става зад гърба на палестинци, естествено. Да. И преговорите без палестинци стават. Това е естествено, че палестинците не са съгласни и не го признават. Именно они признаваха и Иерусалим като столицата на това. Обаче върви политиката по тая посока. Това политиката, това не какво желаеш, каквото е действителността, да, грозната картина на действителността, да, тя върви. Този разговор, безспорно, ние може да го продължим, още много може да говорим за това, което става в Близки изток, но няма да е пълен, ако не кажем няколко думи за кюрдите в Северен Ирак. Да. Виждаме там, че те се противопоставят много сериозно на преброяването, което иракските власти и Багдад искат да проведат. Какво се случва близо две години след референдума за независимост на кюрдите в Северен Ирак? Нека да има да се преброят иракската население колко са, обаче трябва да се разрешава въпроса конституционната точка 140, която на времето на Садам Хусейн са взели много кюрди и сменили демографията в Киркук, за да каза, че не е кюрдесанска град и област. А Киркук е район, Киркук, който е богат на нефт. На нефт е най-големия град. Да. Най-големия. То, ако Киркук се обедини към Курдистан, Курдистан е държава и силна държава. Обаче сега явно, че световните сили не са готови за това. А кюрдите викат спрямо тая точка в конституция, която иракския народ е подписал и гласувал за нея. Иракските управници не я превеждат това. Тоест, ти араби, които са изселени с насилие от Южен Ирак в Киркук, да смените демографията и кюрдите да не са множество, в този момент искат да превеждат преброяването на населението. Кюрдите с преброяването освен Киркук. Киркук да се таковат, да решава този въпрос и след това да има, защото много кюрди са
нямат, те са губили имоти. Те са прогонени от своето място. Да, прогонени. Нямат адреси, фактически. Те са от Киркук. Да, искат някакъв вид справедливост. Да, справедливост, която може да бъде възстановена. Именно тая справедливост трябва да възсъществува това. Ще ви очакваме отново, когато бъдете в България, за да можем да разговаряме с вас по тези въпроси, защото Близки Исток и кюрдския въпрос се очертават като ключови за бъдещето на този сложен иначе регион, но важен от много гледни точки. Разбира се, се очаква да се признава, нали, кюрдските права в Сирия, в Ирак. Международните сили трябва да се признават, защото кюрдите е основният фактор на спокойствие там. Ето, цялата граница, не цялата, примерно от Фарат до северния, до Тигър. Тая граница, всичко в ръцете на кюрди, а там терористите не могат да влизат. Имам предвид шиитските терористи, който към Иран. И на 1 юли, на 1 юли тая година, те групировки, шиитските... Проиранските групировки, да. Хашшаби се казва. Хашшаби, да. Хашшаби окупираха армията. Те се обединяха така и фактически искат да узаконят изцяло иракската армия в ръцете си. Това се казва окупиране от Иран, за да няма нито един глас в тая армия против Иран. Те са всички проирански настроени. Това е безспорно, разбира се. Благодаря на господин Ахмед Али, че беше наш гост. Той, знаете, е сирийски кюрски активист, живееш в Германия, че гостуваше на Светът е бизнес. Това беше всичко за днешното издание. Останете с Bloomberg TV България.